В нашата практика работим малка и голяма ортодонтия от около 15 години. Работим с различни системи, но една от най-ефективните, които използваме в момента е Fastbrace. Пациентите избират Fastbrace система, защото са доволни, получават отличен резултат за много бързо време. А пък това е нещо, което ние можем. Правим техните усмивки красиви, затова имаме толкова много пациенти.